Вече втора седмица кампанията на Нова заедно продължава да тече с пълна сила и кашоните с продукти от първа необходимост продължават да се доставят до най-нуждаещите се в дните на криза. Историите за благодарност, сила и оптимизъм, колкото и да е трудно това в извънредно положение, днес разказват Лора Инджова и Румяна Попова. В продължение на месец разказваме за дарителите в битката с пандемията от COVID-19, а точно преди седмица и половина служителите на Нова решиха да опитат какво е да си от тяхната страна и да помагаш. Пандемията остави хиляди без работа и възможност да покриват най-елементарните си нужди. Затова Нова се обърна към нуждаещите се и ги призова да ни потърсят, за да им подадем ръка. И така нишката тръгна. Втора седмица десетки кашони с хранителни продукти отиват при своя притежател. Наричаме ги наши герои, защото точно днес те виждат по-силно от всеки друг светлината в тунела. Елена Цачева е една от тях, майка на две деца, към днешна дата безработна. Много ви благодаря, наистина всеки човек, който има нужда, е добре дошло, защото много хора нямат нужните средства и това е доста голяма помощ. Съпругът ми е без работа, налегло, аз също работех надомно, сега нямам работа, съжалявам. Помощта на служителите на Нова стига до семейства и извън столицата. Кашоните с хранителни продукти от първа необходимост отпътуваха за провинцията още във вторник. Здравейте! Радвахте ни се? Много! Бях много учудена, като ви видях. Не очаквах толкова бързо да реагирате просто. Много ви благодаря. Трогната съм. Моята история е, че остана, таткото работеше само, остана без работа и в момента сме в затруднено положение. Дечицата са малки, имам едно мъничко детенце. И така, се стекох обстоятелствата, че нямаше към кой да се обърна вече. И случайно видях по телевизията реклама и реших да пиша, да пробвам. Решен да пробва и да потърси помощ от нас е и 44-годишният Юлиан Кирилов. Днес той живее в общинско жилище в София заедно с майка си, която заради пандемията губи своята работа. А месечните разходи продължават да се трупат. Аз съм много благодарен на Нова телевизия за този жест, който появиха към мен. Че майка ми работеше в ресторантьорския бизнес, но заради пандемията от коронавирус остана, ресторантът беше затворен и тя остана без работа. И в момента изпитваме страхотни трудности. Много благодаря на всички. Добре, че има такива добри хора като вас. Много благодаря. Аз съм майка на две деца, гледам си ги, а таткото работеше, докъде не спряха вече, нали, да пускат извън Враца да излизат. И останахме без работа и няма доходи. И доста трудно положение. Просто добре, че има такива добри хора. Благодарността, която срещнахме в очите на Галина, видяхме и в Борислав. На 13 март той остава без работа. Това пък обрича семейството му на трудни дни. Днес той не се отказва, разглежда обяви за работа и търси нова възможност. Към момента без успех, но пък продължава да се надява. Да има повече добри хора като вас, не само вие. Предполагам, че много хора могат да помагат на по-бедните. Знам хора от моя бранш, които нямат какво да ядат, но не знам как свързват просто двата края и ще съм благодарен на всички хора, които имат възможност, нека да помагат. Нека да бъдем по-добри в този труден свят. И така нишката на доброто тръгна. Днес тя достига до домовете на нуждаещи се от цяла България. Те утре, когато си стъпите на краката, да направите жест към страдащ и бедстващ човек. Да, да. Във всеки един момент. Постоянно аз и дори в момента има такава, когато някой има нужда, никога не съм отказал и винаги имам ли нещо, помагам на другите. Защото това е на днешно време много рядко се среща в съзето. Напоследък е заразно добро. Да, и дано продължи така. И след епидемията, когато мине, да има повече добри дела и повече усмивки на лицата на хората. А на финала нашите герои ни изпратиха с надежда, че скоро всичко ще бъде наред. Да вярват, има добри хора, които помагат, всичко ще се оправи и да вървим напред. Затова сме хора, за да си помагаме един на друг.
И ако днеска не го направим, кога да го направим? Кампанията ни заедно продължава. Сега ще